Ейте хора, аз съм Vector VG и днес ще правя епизод 2 на Clash of Clans. Стана един голям гаф, не знам защо. Както си снимах 6-та минута някъде, апгрейднах си Elixir Store Engine, нали, бараката за Wizardy, Ice Wizardy. И нещо се бъгна, в смисъл аз нападнах 40 и някой си, не знам кой вече. И нали, победих, да, и после след битката нещо бъгна на 6-та минута. Стана гаф, не знам защо. И зато и се извинявам. Ето този май аз нападнах. Този ли беше? Да, ето го. Много тъп беше направил. Нападнах тук с гиганти. Спамих малко харчерки, тук да шибат кулите. После сложих харчерки на танкала. И тук сложих още гиганти на мортара. Пак арчерки близко, за да не бие мортара на арчерките. Тук гоблини слагам. Малко ще стана с това, но както и да е, ще покажа реплея. Тук слагам гоблинчетата, не си излязох лавбрейкерите, защото няма смисъл, ето ми базата. Защо не мога да увеличавам, бе? Ето тук, ето ми базата, нямаше смисъл да пускам лавбрейкери. База не мога да пролазя. Тук си го взех направо на 3 звезди. Там сега гледам щитите там да бият. Малко ще стана с предишния клип, но както и да е. Ще кача само този, защото на този нещо бъгна. И го изтрих, без да ми ще кача на него. Но както и да е. Ето в клан кастъла няма нищо. Се шибат лапко и бараката. Там се не шиба танкала. Да, някакво друго взех го на 3 звезди. Постижение, че направих 245 000 вече може да събирам и това вече 245 000 може да събира. Вече горе-долу е наравно някъде. Да го вземем тук 10 бона. И елексира заради ето това тук. Ще имаме това. Wizardите и Ice Wizardите се отключват на Танхал 5. Бараката става, мисля, че на 7 левел. Да, на 7 левел става бараката. Като стане на 7 левел, получавате ето тези две неща, които са Wizard, обикновения си Wizard, и това мисля, че е Ice Wizard, който пръскалет или как там се казва. И бая демидж бие. Че бие демидж. И то много демидж. На първи левел е много хубав. Имам приятел, който е пак в War City. Сега ще ви го покажа. Той е ръшнат. Той е малко ръшнат и... Къде се беше, бе? Защо съм толкова сложен? Клан, малко така. Ето са клан, където се казва... Той ми е фъра, ама... Ще го опиша малко от там. Защото и аз бех голямо ниво, но... Един човек ми взе... По-точно той беше негов акаунт и нещо се спускарахме малко и той каза да ми върне, да му върна акаунта, но няма значение това. Ето на вулкан съм го взели, той е Танх 6. Ръшнате, оградите са му ръшнати, то всичко му е ръшнато. Кланкастъл, да, кланкастъл му е ръшнат, оградите трябва вече да са ви такива. Той е още на 3 левел огради, това е за Танха 3 оградите. Да, в смисъл не е хубаво да се прави вътре да наложиш всичките неща и да го оградиш. Това не е хубаво. 1026 купия, някой го е взел с 3 звезди. Хубаво е, ето тези тук, как си, така да е, билдерите, където се, как се казва, да се първат така. Ако ти вземе цялата база и останало
към 10 секундите няма как да стигне до тук. Освен ако не са от тези копачища. Ето много бързо се придвижват. И да, сега ще си правя армия. Като стане армията ще дойда пак, за да не губим така излишно време. И да, сега идвам. Ето, че пак съм тук, армията не е готова, но мисля да покажа няколко реплея. Ето тук вчера направих... Не, това е най-стария реплей, който ви казах. Мисля, че... Така че този няма да ви показвам, защото няма смисъл. Ще покажа някой от Лара, който са го взели такъв по-силен. Ето сега ще ви покажа някой по-силен. Някъде Танха 7, 8. Никой не е взимай. От Танха 8 или Танха какво? Ето този да видим реплея. Нашия дали го е взел. Танха 8 с огради на Танха 3 и на Танха 5. Оградите на Танха 6 също оградите. Този е ръчнат. Много е ръчнат. Това е за Танха 6. Ето гледайте много съм. Това е за Танха 5 или 6. Това е за Танха 5 и да 5 мисля. Wizard Tower му е на първи левел. Това е... Опа, what? Извинявам се. Извинявам се, сега ще го пусна, без да искам натиснах това. Чакай да забързаме малко. Вижте каноните на 5 или на 6 левел само. Това е срамен позор за играча. Как може... Опа, чакай много. Фак! Ето, взимат го на 3 звезди, но този е ръчнат бая. Много е ръчнат този. Добре, че не е от нашия клан. Да видим. What? Защо всички са такива нубове, бе? Защо? Нямат ли пари да апгрейднат тези каменни огради, бе? Тези. Канон на първи левел. Канон на първи левел. Това е за Танха 7. Или за 6 беше, не знам вече. Ето Ice Wizardите, които са много яки. Ето замразяват ги като стрелят. И те мисля, че стрелят по-бавно. И затова е много хубаво, ако направите атака с Барбери, с Арчери, Wizardi и Ice Wizardi и Гиганти. От сега ви казвам, че победата е ваша. Ice Wizardите замразяват и взимат много демидж. Много демидж. Ice Wizardите са на първи левел и вижте какво правят. Просто те разгромяват. Те направо разгромяват всичко. Ето Ice Wizardите гледат са на един. Тук до половината иде почти. Виждате, Ice Wizardите са много хубав апдейт за Clash of Clans. Мисля, че беше зимния ли апдейт, не знам кога беше, да. Зимният апдейт беше ето този, който беше много як, много добре са го направили там. Нали, които са направили Clash of Clans, добре са подвижили за това, защото преди беше много щит, а сега вижте какво е. Различни са иконките, някакси по-реални ли да се кажат, не знам. Wizard е много кефещ, някакъв кът на зобена баткичка е. Ice Wizard много ме кефи, просто няма думи, много добре са го направили. Само едно е тъпо, че е такова. Опа, чай се. Кажето, че апдейта се отнасяше най-много за по-горните левели, които са Танха от 10, Танха от 11, Танха от 9 и тези. Нямаше някой като... Нямаше апдейт Танха от 5, например, или Танха от 6, Танха от 7,
Танхал 8 нямаше, имаше само големите. Вижте се, хора, правете апдейти не само на големите танхалове. Правете, например, и на по-малките за такова, за какво да играят, смисъл, да не е толкова тъпо едно и също да правят всеки път, или някой като почне да снима клип като мене, да почне от начало и да няма никакви апдейти в началото. Например, на Танхал 5 никакъв апдейт няма от колко си там години. Това е много тъпо, че няма апдейти. На по-малките танхалове. Ето, това е за Танхал 5 града. Може беше си реших. Така че, мисля това да бъде от Clash of Clans епизод 2. Петрич, там където съм, ще снимам и на компютъра. И мисля това да бъде изцяло от клипа. Бай-бай, ще се видим другия път. Чао!